Здравейте, меломани с калкулатори и хромбуци! Днес ще докажем старото правило, че математиката е царицата, а музиката е нейната така ритмична припълна дама. Вие аз съм се чудил, ако даден математик се опита да напише песен, как би звучала тя като балада на таблицата за деления, примерно? Или соната с хоби в размер 3/4, хит за всеки ученик. Точно така, обаче днес ще говорим в нова партитура, която ще има актове и ще има и логика от ритъм. Добре дошли на нашия урок! Тук математиката ще танцува и нотите ще смятат и ще мислят. Надяваме се да ви бъде интересно и забавно това, което сме подготвили. А и сега за най-нетърпеливите една загрявка. Продължаваме с малко математически смет. Така, имаме отбор и такт, отбор размер, отбор темпо. Оставете ги пред вас пликчета, след малко ще... И отбор ритъм. Айде си поставете ги пред вас. Да. Айде сега, идвам отбор размер. Какво означава нашето име? Кой знае? Какво беше размера? Размерът е той седи в началото на протеината, след една солата и на който е в началото и той изразява колко стойности да има разбита. Точно така. Точно така. Отбор такт. Вашето име какво означава? Какво е такт? Пина? Какво беше? Това е размера, такт. Кое беше? Разстоянието между черти. Ударни музикални инструменти, кой работи с тях? Ударни. Хайде. Алекс, кажи този инструмент, кой беше? Този ли? Този. Нормални инструментите. Този кой беше? Вече. Тайре. Този? Някой друг има ли влезно? Да, Някой от отбора сеща ли се и на тези инструменти, как се казва? Чинери. Барабани. Така. Клавишни инструменти. Кои работят по клавишни? Хайде. Марти, кажи кои са инструментите, които... Това е скейтборд. Така. Това е орган. Това е цвят и това също е писане. Това, което имахте при вас и взехте като пликчета. Всеки екип според името си взе един плик, в който плик имате задачи. Да отворите плика и вътре ще прочетете какво трябва да правите. Имате различни задачи. Накрая ще съберете всички плики, трябва да откриете кой е този таен будител. Всеки екип има различна задача. Кажете каква беше вашата задача? Последите на будителя. Нашата задача беше да видим шансите от известен текст на будителя. Така. И? Следихте ли го? Добре. И? Познато ли ви това? Добре. Според вас, кой е Постоянно философски. Добре. Вие? Задачата е Да. чрез решаване на математически задачи да разкрият важни дати от живота на И според вас е Стоян Михайловски. Според вас, вие имахте какво да правите? Съдържи
подредите възел с портрета на Стоян Михайловски. Добре. Лепилото май трябва да сменим. И вие, каква беше вашата задача? Така, и коя е тази басня? Пум и лясковица. Добре, според вас кой е? Стоян Михайловски. Всички смятате, че това е Стоян Михайловски, така ли? Браво, ученици! Открихте, че аз съм Стоян Михайловски, патронът на вашето училище, и за той ви хваля. Бъдете будни, свободни по дух и богати на разум. Стремете се към знанието, то е слънцето на човешкия живот. Знахте, това наистина е нашият патрон Стоян Михайловски. Така, и сега нека да изпеем един. Искате ли? Да. Али изправете се. Не изправете се, просто да си. Върви, народе възродени, към светла планина върви, снижал на всяка сила нова, с близите си поднови. Върви към нощната просвета, световните горби върви. Този път имат да Декорират и да композират. така. Сега, капитаните на екипите ще трябва да си вземат по една музикална кутия. В тази музикална кутия не, няма никакво значение. Ако имаше, щяхме да кажем. Който какъвто му е с мен там. Така. Вземете и по едно лимчето ще трябва. В кутиите какво има скрито? Какво има? QR кодове. Така, QR кодовете ги сканирате. Може да работите по двама, защото имате по 3 QR кода. По двама работете. Така. Всички решиха ли задачата? Добре, сега с господина. Кажете ми на QR кода на так 1. Кой беше так 1? Кой е так 1 на QR кода? 2-3. Кой тип е? Добре. Един тип какъв отговор получи? 44. Правилно. Сега виждате, тук има две програми, които има само нотни крайности, нали така? Сега, ние ще нанесем отговорите на всеки так, които вие сте получили. И после тази ще ви кажа просто. Първият етап Ели каза, отговор 44. Слагаме 44 на първата и 4 на втората нотна крайност. Так 2. Кой е? Алекс, ти какво? Как? 4, 5, 6, 4. Точно. 4, 5, 6, 4. Минаваме на такт 3. Кой е решавал такт 3? Ира, каза? 6, 5, 5. Вярно. 6, 5, 5, 3.
Продължаваме нататък. Так 4. Вярно. 440. Той как следва? 5. 12. Значи, както виждате, горе е едното трансфер цифрите, долу какво означава според вас? Степените. Колко степени имаше в музиката основни? 7. Кажи ги, Георги. Долу ми па са 8. Така. Айде сега всички да отворите това. Тук всички отделят. Изключили ли са си? Изключете си звука. Сега ще нанесем в програмата новите степени заедно с тяхната ритмика и накрая ще получим, ще получим една песен, която сме учили. Да видим дали ще Да я видим дали ще познаете. я познаете. Зависи как ще я композирате обаче. Много трябва да сте внимателни. Така, отиваме в Устор. Записваме си песен. Песен, заглавието, песен. Записваме заглавия песен. Даваме next. И сега отстрани в ляво виждате меню с различни инструменти. Влезахте ли всички при инструментите? Така. Така. Тук може да се изберем всякакъв вид инструмент, но аз предлагам да влезем в Keyboards и да изберем пиано. Пиано. Виждате ли? Ето пиано. На пиано днес. Така. Я ми кажете сега, ето да погледнете. В един такт колко много крайности има? Ако ги съберем. Първият такт имаме 2 четвъртини. Това колко времена са? 9 минути. Какъв ще е размер? Какъв ще е размера тогава? 2 четвърти. Отиваме в началото на титулинията, където пише 4 четвърти. Штракваме върху него и сменяме с размер 2 четвърти. Така. Поглежда, всички ли смениха 2 четвърти? Добре. Поглеждаме първия такт. Имаме 2 четвъртини ноти, отдолу имаме 4. Коя беше четвъртата степен? Велизаря? Фа. И какво трябва да напишем първо? Отгоре щракаме да отбележим четвъртината. Виждате ли тук? Четвъртината. И след това намираме фа на петолинията. Щракаме и тя излиза. Направите първата четвъртина. Имаме обаче още едно фа четвъртина, нали така? Натискаме пак. И първият такт е готов. Всички направиха ли го? Който сбърка, знаете ли откъде сте? Ето тук се връща назад. Минаваме на втори такт. Имаме 4 осмини, нали така? 4 осмини и степените са 4, 5, 6, 4. Четвъртата, както казва, беше това. Петата коя е? Петата степен коя е? Велизар казва? Сол. После има 6-та степен, Марти коя е? Ла. И после се връщаме на 4-та степен коя е? Фа. И сега виждате, че в целия такт имаме каква нотна трайност осмина. Отгоре щракваме върху осмина. Избираме осмина.
И след това нанасяме. Както казахме, четвърта степен фа, после имаме пета степен сол. Имаме шеста степен, казахме, ла. И четвърта степен фа. Ето, готов е вторията. Нали така? Марти, айде сега увеличи си звука да видим дали правилно си композирал. Да познаете песента. Иго, Плей. горе плей. Сетите ли се коя там? Айде пак някой друг да пусне, чакайте кой е въпрос. Айде спусни ти. Сещате ли си коя е песента? Симона, айде идем Яно, айде сега да изпееме. Сега, в края на нашия урок, ако трябва да опишете този урок с една дума, коя ще бъде тя, имате линк в класа към Padlet, където ще видим, всички гости могат да сканират QR кода и да дадат една дума за урока. Благодарим много. Учениците наистина браво на всички. Справихте се страхотно. Надяваме се с господина, че сте се забавлявали и надяваме се, че така колегите са се вдъхновили от някакви инструменти. Наистина бяхте страхотни. Казахте, че сте невероятно контрол и стрегате да, много иновативен, много динамичен, много позитивен, така че ви пожелавам наистина така да продължавате. Благодаря на колегите, на госпожа Елизабет, на господин Дъчи и ви желая да продължавате така и най-вече да се справите много добре на НПО. Другия път наистина 2 часа.